Живота не боли, Барборко. Да. Аз съм Алекс, сме от Ванкувър и в следващите 10 минути ще говорим точно за това. Живота не говоря за болка физическа, когато се чупиш ръката или имаш някаква физическа злополука. Да, физическата болка е нещо реално. Ние сме хора и живяваме живота по един физически начин с чувствата и сетивата, които имаме. Говоря за болката, която ни причинява Барборкото. Тази ментална болка, напрежение, стреса, натиск, може би напрежение в гърдите, в стомах, главата, гърба и просто едно чувство на ежедневно един такъв бъз, който е постоянен като вътрешен шум в тебе, който постоянно те напряга. В живота това не е задължително въобще по никакъв начин. Всъщност, ако имаш тези неща, които тук ще обясних, това означава, че Барборкото ти е доста активен. И не само, че е активен, и слушаш, повярваш и се водиш от него. Сега, това не е нападателно да ти кажа, че само ти го правиш. Напротив, ти го правим. На мен имат години и все още често попадам в неговите капани. Но няма човек на земята, който да няма този вътрешен глас, който аз наричам Барборкото. Така че не си единствен или единствена с този проблем. Това е глобално нещо и затова правя тези видеа. Този Барборко въобще не е безопасен. И разбира се, доказателството за това, че ежедневно няколко хиляди хора, ако не ме лъже статистиката, си немат живота глобално. Всеки ден. Голяма част от тях, според моето мнение, това, че този вътрешен глас достига до такава негативност, такава ужасни вътрешни мисли, единственият изход от това е да си вземат живота. Чувал съм интервюта или съм чел хората, които са били пред такова нещо ужасно, казал точно това, че самоубийството е било най-логичното нещо в този момент. Представете си какви разговори им е водил Барборкото вътре негативни, за да стигнат до такава логика. Отвънка това никога не е решението. Но когато си в този мисли негативни, черни, мрачни, Барборкото, за тези хора това е било логично. Примерът, който даваме е да покажа, че Барборкото в нас не е безобиден по никакъв начин. Сега, говорим в нашия частен случай, когато имаш напрежение. През деня и постоянно имам някакво напрежение, което се усеща някъде в тялото. Като болка или просто цялостно напрежение, и двете. Има много начини да се интерпретира това, което ние хората правим. Едното е така съм си, или имам някаква болест, вземам някакви хапчета, или просто живота ми дава напрежение. Живота не ти дава никакво напрежение. Ти си даваш напрежение, или по-точно на Барборкото ти дава напрежението. Живота може да ти даде трудности и ще го правил и ще го прави. Със сигурност. Това е нещо, което трябва да очакваш, със сигурност. Но тези трудности могат да се преживеят по два начина. Единият е чрез Барборкото, който го направи ужасно изживяване, да се съпротивлява, да се оплаква, да те атакува всичко. Но говорят и ментално тези разговори, които се водиш ти сам със себе си. А другият е практичен начин, колкото е възможно в твоите сили и в този момент да се справиш с ситуацията, каквато и да ти. Тези два начина да живееш на трудности в живота са изключително различни и се чувстват изключително различни. Твоето лично как ще преживееш, как ще ги изпиташ са изключително различно. Изходът от тези ситуации ще бъде изключително различен. 1000%. Водейки се от Барборкото, няма да ти даде нищо хубаво. Никога. Нещо, което изпиташ, може да изглежда, че нещо печелиш. Сега ще да се разправям с камериерката или с рецепцията, че имаме една мазгодница. И отиваш и правиш скандал, така, връщаш се с трите най-хубавите възглавници от хотела. И за твоя Барборко, това е победа. Може да чуеш в твоето глас. Чухаме мен. Аз казах ли им кой съм. И сега постигнах своето. Как се чувстваш? Как се чувстваш, докато викаш долу на рецепта? Какво като имаш три възглавници сега? Вероятно си развалила след обяда или сутринта, без да се усетила. Напрежението в теб е голям. Няма как да не бъде, ако ти да се разправиш с нея. Също си задава на тези хора, които са долу. Адреналинът се е дигнал, кръвното налагане. Това ще доведе най-вероятно да искаш да пиеш нещо силно и да хапнеш нещо по-силно и вкусно. По-солено, по-мазно, по-сладко. Кръвчето се завъртя. И това за твоя Барбор е каква победа е. По другия начин, който може да го живееш, най-малко два хубави начина е да си кажеш, има ли нужда от тази възглавница? Ако наистина имаш нужда от тази възглавница, отивам долу в рецептите и съвсем ти можеш да бъдеш настоятелен, да бъдеш самочувствие, да бъдеш да си отстъпиш позицията без Барборко.
без да го правиш лично. Сега ще му кажа Панатотори, така ще ми го. Това, виждаш ли как се включва барборкото? Тогава хабиш повече енергия, най-вероятно ще ти е по-трудно да постигнеш това, което искаш, или ще бъде с повече трудност. Ти можеш да бъдеш твърд и да отстояваш позицията си, независимо от в коя ситуацията е, и да го направиш с много съзнание, с много... Да, е настояще, без да включваш барборкото, който иска всичко да направи лично, искрено и лично и драматично. Защото пак ти казвам, че изглежда, че получаваш нещо, но цената, която плащаш да получиш е много скъпа. Тебе лично, не за някой друг, за тебе лично. След това през вечерта се чудиш защо имаш напрежение в корема или се добяда, след като сутринта си спечели от трите възглавници. Ето защо е. Ти вкарваш тялото ти в някаква борба за оцеляване. Тялото не може да бъде разлика между да бяга от, както се казва, от мечка или от кола, която се задава към тебе на пътя, или за възглавниците. Адреналина, който аз не съм експерт на биология, разбира се, но не само адреналина, и другите хормони, които строят тялото, за да бъдеш в този момент на спасение или да се спасиш на стрес, защото тялото го живеят от стрес, едни и същи, което означава, че ти ще се чувстваш под напрежение и когато го правиш често, се получава болка. А когато го правиш още по-често, се получава болест. И когато правиш още по-често, живота свършва. Няма да спре до края. Ако ти не го спреш, ти не се страхираш от него. Ако ти не му се усмихнеш и му кажеш, чакай, сега живея с напрежение и налични болки. Може би да е просто напрежение неприятно. Не искам да живея така повече. Какво си ми дал? Дал съм ти образование, примерно вътрешния разговор. Дал съм ти образование, кариера, бизнес, имаш пари, или си спестил някакви пари, или имаш семейство, или имаш нещо си постигнал. Тези неща са постигнани с мъка. Без барборкото може да ги постигнеш и дори барборкото не е причината поради това, че имаш неща, които можеш да избереш в твоето съзнание. Барборкото всъщност е една от причината, защо си го постигнал по труден начин. Защо си го постигнал с стрес, резистенция или с конфликти. За да постигнеш нещо в живота, че да, ако това е целта, било като хоби, медали или нещо, постижение така, или материално, или с други хора, правейки го от едно место на сигурност, самочувствие, стояще, ти ще бъдеш много по-успешен. Защото в настоящето ти разполагаш със себе си. Разполагаш с възможности, разполагаш с истина. В главата си ти са илюзии. Често хабене на енергия за неща, които могат да се случат или ще се случат или са се случили, може ли да се били случили. Тези разговори, които се водят в главата и барборкото и сценариите, които се дават, те са супер изтощителни, те са супер енергийно изтощаващи. Те могат да изглеждат като че ли да постигаш нещо, но те го правят много негативен ъгъл, който е изключително скъп за здравето ти и за това как се чувстваш. Затова пак се връщаме към това. Самия живот не боли. Претацията чрез барборкото го прави адски болезна, независимо в коя ситуация си. Може да е трудна, може да е лесна, барборкото не ти помага. Ще направи ситуацията още по-трудна, ако е трудна. И най-малкото ще те парализира от това да вземеш правилните решения. Същността ти е прекрасна и човешка. Да, не е лесно да бъдеш човек, съгласен съм, но живеейки го чрез барборкото, е живота още по-труден, труден. Пак насочва вниманието ти към живота ти тук и сега, където е единственото място в настояще. И там ти е абсолютната личност, не личност, думата е, може би, човешка същност или човешко същество, което е прекрасно, чудесно, може да учи, постига, развива, събира, каквото те интересува да правиш от едно много по-друго приятно чувство. Чувство на кооперация, чувство на отборност. Не ти си срещу всички, а хората с теб. Живота е с теб. Работейки и изграждайки заедно. Чувство на принадлежност, нали, че принадлежиш на живота, че си част от живота и той от тебе, а не барборкото, който те вкарва в твоя ъгъл и всички са срещу тебе по един или друг начин и да живееш по този начин, който е изключително труден и напрягаш. Болката, която може би изпитваш, е истински барометър на това, че слушаш барборкото и си воден от неговия глас. Но хубавото е, че ти можеш да се абстрахираш от това нещо.
Трудното е, че не е лесно да го направиш, защото не можеш да се видиш от отвънка. Ако пусна един филм сега зад теб, в който се казва, че ти си недостатъчен, гледай сега какъв си, нищо не си постигнал, ти си дебела, си такава, вижте другите твои приятелки, редица други негативни неща, които твой глас може да са, ти ще кажеш, абе, Алекс, аз изключи този филм, това не е верно. Това може да направиш със собствения си глас в главата, да му кажеш, филм, аз не искам да го слушам. Да, може да не е толкова лесно, колкото да натиснеш едно копче, но процесът е същия. Идва от теб истински да кажеш, не искам да слушам този филм вече в главата си. Чувам, че си тук, да, разпознавам те, връщам се в това, което правя сега и се захващам, няма да те слушам. По-малко барборко, повече живот. Твой живот е изключително много пъти по-красив без този барборко в твоят